Изкуството да се пророкува Уилям Перкинс Как да използваме правилно Божието Слово? До тук разгледахме въпроса за тълкуването на писанието. Настоящата глава е посветена на правилното му разделяне, т.е. начина по който използваме Словото за получаването и утвърждаването на Божият народ. Старай се да се представиш одобрен пред Бога работник, който няма от какво да се срамува, като излагаш право Словото на истината. Четем във второ послание към Тимотей, глава 2, стих 15. Представената тук идея за разделянето на Словото е метафора, вероятно свързана с ритуалните действия на левитите, които е трябвало да разрязват внимателно частите на жертвените животни. Това е онази способност, за която говори Месия – Господ Яова ми даде езика на умните, за да зная как да помогна с дума на уморения. Четем в Исаия, глава 50, стих 4. Тя има два аспекта – разделяне на съставните части – анализ и приложение. Разделяне на съставните части или анализ – това е анализът на даден библейски пасаж, когато разглеждаме подробно различните учения, залегнали в него, сякаш разплитаме и от такача плат. Аполос се е славял с умението си да прави това, защото силно опровергаваше юдеите и то публично, като доказваше от писанието, че Исус е Христос. Четем в Деяния на апостолите, глава 18, стих 28. В някои случаи дадено учение е ясно заявено в определен текст – това вече е пояснено нагледно чрез новозаветните пасажи, които се позовават на Стария Завет. Вече обвинихме юдеи и гърци, че всички са под грях. Както е писано, няма праведен нито един, няма никой разумен, няма кой да търси Бога. Всички се отклониха, заедно се развратиха, няма кой да прави добро, няма нито един. Четем в Послание към Римляните, глава 3, стихове от 9 до 11. Такъв пример е и Деяния на Апостолите, глава 2, стихове от 24 до 27. В други случаи учение, което не е ясно заявено, може да се определи точно от даден текст, тъй като по някакъв начин се съдържа в него. В самото писание има многобройни примери за това. Например, в Йоанн глава 10 стих 34 четем Исус им отговори, не е ли писано във вашият закон, аз казах богове сте вие. Изводите въз основа на текста са следните, намираме ги в Йоанн глава 10 стих 35. Ако са наречени богове онези, към които дойде Божието Слово, а писанието не може да се наруши, стих 36, то на този, когато Бог освети и прати на света, казвате Богохулстваш, защото казваш Аз съм Божий син да разгледаме следващия библейски текст. В Първо Коринтини, глава 9, стих 9. Защото в Моисеевият закон е писано да не обвързваш устата на вола, когато върше За воловете ли тук се грижи Бог? Изводи възоснова на текста. Намираме ги в Първо Коринтини, глава 9, стих 4. Нямаме ли право да ядем и да пием за сметка на църквите, Следващият библейски текст намираме в Галатяни, глава 3, стих 10. Защото всички, които се облягат на дела, изисквани от закона, са под клетва, понеже е писано «Проклет всеки, който не постоянства да изпълнява всичко, писано в книгата на закона». Изводи възоснова на текста намираме в Галатяни, глава 3, стих 9. Така че тези, които имат вяра, се благославят с вярващия Авраам. Следващият библейски текст намираме в Галатяни глава 3 стих 11. Праведният чрез вяра ще живее. Изводите възоснова на текста намираме в Галатяни глава 3 стих 11. А че никой не се оправдава пред Бога чрез закона е явно от това. Следващият библейски текст намираме в Евреи глава 8 стих 8. А напротив, когато порицава Израелтяните, казва, ето и да дни, казва Господ, когато ще сключа с Израелевия дом и с Юдовия дом Нов Завет. Изводите възоснова на текста намираме в Евреи глава 8 стих 13. А като каза Нов Завет, той обявява първият за устарял, а онова, което увехтява и устарява, е близо до изчезване. Когато обясняваме ученията, трябва да вземем под внимание, че един пример, който е нравствен, етически, економически, политически, типичен или нетипичен, има силата на всеобщо правило в своята област. Примерът на патриарсите е образен за нас. А всичко това им се написа за полука, четем в 1 Коринтини, глава 10 стих в логиката има принцип, че родът присъства във всички видове, така както за зрителното възприятие е характерно, че общите белези или особености на предметите се забелязват преди детайлите. В логиката има принцип, че родът присъства във всички видове, така както за зрителното възприятие е характерно, че общите белези, особености на предметите се забелязват преди детайлите. Римляни глава 9 стих 7. Нито са всички Аврамови че, да, понеже са Аврамово потомство, но в Исаак, казва Бог, ще се наименува Твоето потомство. В Римляни глава 9, стих 8 четем. Значи, не децата, родени по плът са Божии деца, а децата, родени според обещанието, се смятат за потомство. В Римляни глава 4, стих 18 четем. Авраам, надявайки се без да има причина за надежда, повярва, за да стане отец на много народи, според казаното «Толкова ще бъде твоето потомство». В Римляни глава 4 стих 23 четем Това пък, че му се вмени за правда, не се написа само за него. В стих 24 четем но и за нас, на които ще се вменява за правда, като вярваме в този, който е възкресил от мъртвите Исус, нашият Господ. Забележете, че тези учения може да бъдат изведени от пасажа само когато е уместно и напълно обосновано. Те трябва да се ответстват на действителното значение на библейския текст. В противен случай бихме доказали всякакви учения от който и да било пасаж от писанието. Пример за такива грешки е начинът, по който се тълкува Притчи, 8 глава, стих 22. В този стих мъдростта, т.е. Христос, говори за себе си. Според Септуагинта, гръцкият превод на Стария Завет, текстът гласи «Господ ме е създал». Арианите се позовават на този превод, като се отклоняват от истинното учение и заявяват, че синът е сътворен. Но в еврейския текст се казва «Господ ме е притежавал, придобил» – еврейски канах. Отец притежава сина, защото е единороден на отец от вечността и защото отец е в сина, а синът в отец. Когато се ражда син на Адам, в писанието се казва, че той с помощта на Господа придоби човек. Четем в Битие глава 4 стих 1. Отново е употребен същият еврейски глагол – канах. Грешката в гръцкия текст на Септуагинта в Притчи глава 8 стих 22 вероятно е на преписвача, неволно или преднамерено допусната – по същият начин, в коментара си върху Псалм 39, стих 9, Блажения Августин дава следният вариант на текста. Онемях, понеже ти ме накара. Той прави заключението, че е чудно, че този, който му е дал уста да може да говори, би го накарал да мълчи. Но местоимението ме не се среща нито в еврейския, нито в гръцкия текст. Отново, в коментара си върху Псалм 72, стих 14, той разглежда въпроса за лихварството и доказва, че е беззаконие. Но в текста не се казва нищо за това. Той гласи: От огнетение и насилие ще изкупим душите им, и скъпоценна ще бъде кръвта им пред очите им. Уместно е също така да се използват аналогии или алегории. Това са доказателствата, до които достигаме при сравняването на подобни предмети и явления. Този похват е характерен за посланията на Апостол Павел. Например, първо Коринтини глава 9 стих 9. При прилагането му обаче трябва да се придържаме към следните изисквания. Първо, те трябва да се използват умерено, без да се набляга прекомерно върху тях. Второ, не трябва да са преувеличени или необосновани, а да съответстват в действителност на разглеждания предмет. Трето, да се излагат кратко. Четвърто, да се използват за практически наставления, не като доказателства за някакъв аспект от учението. Всеки аспект от учението изведен от текст посредством правилно тълкуване, трябва да се приема по силата на собственият му авторитет. Това е правилната основа да вярваме в него. А някой си юдей на име Аполос, роден в Александрия, човек учен и силен в писанията, дойде в Ефес, защото силно опровергаваше юдеите и то публично като доказваше от писанието, че Исус е Христос. Четем в Деяния на апостолите, глава 18, стихове 24 и 28. От това следва Първо Не трябва да основаваме вярата си на човешко свидетелство, било на философи, било на църковни отци. В коментара си върху Псалм 66 и Блажение Августин казва Ако аз говоря, нека никой да не слуша, но ако Христос говори, горко на онзи, който не слуша. И по-нататък. Да не слушаме, казвам аз, или казва той, но да слушаме, така казва Господ. И все пак с едно изключение, освен ако не убедят слушателите в сърцата им. Так му по този начин апостол Павел се позовава на свидетелството на Арар – защото в него живеем, движим се и съществуваме, както и някои от нашите поети са казали, защото дори негов род сме, и така, като сме Божий народ. Четем в Деяния на апостолите, глава 17, стихове 28 и 29. Той цитира и сентенцията на Менандър. Не се заблуждавайте, лошите другари покваряват добрите нрави. Четем в 1 Коринтини, глава 15, стих 33 както и думите на Епименит. Един от тях, някой си техен пророк е казал, «Критяните са винаги лъжци, зли зверове, лениви търбуси». Четем в Тит глава 1 стих 12. Първо, такива езически или светски автори трябва да се цитират сравнително рядко и съвсем накратко. Когато писанието се позовава на такива писатели, не се споменават имената им. Второ, като доказателство за някое учение са достатъчни само няколко свидетелства. Понякога не е необходимо нито едно. И трето. Пророците, които излагат своето учение по този начин, не трябва да бъдат критикувани от други пророци. Виж първо Коринтяни, глава 14, стихове 32 и 37.